Здравейте, приятели! Намираме се на оглед на жилищен блок, намиращ се в град Строгозия. Живущите ни се обадиха, защото имат течове от много места. Течовете, както виждате вие, са от места, където не са обработени добре хидроизолационните снатки. Изобщо материалът е стар. Покрива е за тотален ремонт. Бордовете са изфръкнали. Комините са в окаяно състояние. Няма ламарина по асансьорната шахта. Съответно гръмотводната инсталация няма крачета, на които да се държи. Вследствие на което тя пробива. Ето, показвам съществуваща хидроизолация и водят до множество течове. Какво се прави в такъв вариант? Хората искат ефтино, бързо. Ние им казваме следния вариант. Или го правим както хората. Нали, тук ще покажа на този жилищен блок сме правили една от секциите, за да добиете представа как е редно да се направи. Ето, това е нашето изпълнение. Всяка една снатка е заварена. Под заварена се има в предвид, че е излязъл битумния мастик от хидроизолационната мушама. Сменени са всички ламарини, нови олуци, подолучни поли и ламарините по козирките. Този тип блокове са сложни за изпълнение и се правят по този начин. Повечето от наши колеги какво правят? Правят е това нещо. Няма ламарини, няма шапки, комините не ги обмазват, не слагат ламарини по асансьорната шахта. Съответно, вижте какво се случва. От тук си влиза вода, комините не ги оправят, взимат парите и бягат. После, когато кажат Вълков строй работи ли скъпо? Не. Вълков строй работи качествено, защото ние сме млад екип от професионалисти, които сме с дългогодишен опит. Ако ви хареса това видео, моля ви се абонирайте се за нашия канал.